Рак, ти къвете се. Да, стиги чек, бе. Ама това Ти се държал за кур. А то не чуče, бе, той. Съм тя. Това изгъсна. Ела, дръж. То може и без него, няма смисъл. Трябва, нали? Да. Ама усили да не? Ела тук пак, бе, ей! Ти подиграваш ли? Давай. Агате. Еба ми е сек. Ничего само крек. Райо, сега трябва да изпеш една песен, ще му еба майка.